You ever dream about getting rich? Every man has at least one chance. Оскар е бил в затвора цели 13 години. Един от старите затворници му обещава големи пари. В замяна Оскар трябва да извърши убийство. Но жертвата му има жена, на която никой мъж не би устоял. А какво става, когато такава жена се намеси в жестоките мъжки игри? But Oscar Bondsetter is about to discover that everyone shares his desires. The rose is mine. We got that, you faggot. Everyone wants his secret. If you got the goddamn money, would you leave him? Mac, we never should have trusted you, Oscar. And no one. You ever see 200 grand before? Can be trusted. Please! Get down now! You were in on it. Томас Хауъл, Джон Съвърсън и Маршал Бел във филма на Антони Хикок са Разплата. Гледайте в Киномания 94 и по екраните на страната Разплата, представен от Maxcom Lite, видеоразпространител Top Video Records.